Здравейте, уважаеми зрители. След мача, няколко минути след мача Берое ЦСКА София завършил с категорична победа за гостите. Едно силно начало за армейците, които поне в този мач показаха нещо, което доста време не бяха показвали, особено след 60-та минута. Всъщност самата среща може да бъде разделена на три части. Първата част е първото полувреме, което като че ли нямаше толкова ефективност в действията на гостите. Не мога да кажа, че имаше толкова брак, просто последните мигове преди да бъде реализирано положението, нещо се случваше. Така иначе тогава мача завърши, по времето завърши 0-0. Беровици действаха доста всеотдайно, доста агресивно, даваха всичко каквото могат. И може би едно закономерно равенство през първата част, макар че предимството на червените се личеше още тогава. През втората част също започна с определено превъзходство на футболистите с червени екипи. Но Беровици успяха да открият резултата след един фамозен шут на Симеон Мечев с така рядко срещана парабола, която подведе Босато и взриви зелените трибуни. Тази част от трибуните, които бяха в така, привърженици на зелената част от двубоя, да го кажем по този начин, защото според мен гостите и в този момент от срещата също превъзхождаха, защото поне 3-4 хиляди души бяха дошли от София и от други градове да подкрепят ЦСКА. След 60-та минута нямаше друг отбор на терена, освен ЦСКА София или ЦСКА, както ще да го наричаме. Пълно превъзходство, 4 гола и бих казал напълно закономерен резултат. Това, което ми прави впечатление, е разликата между поведението на отбора през есента и сега. За мен това е най-добрият матч от шампионата ни изигран през това първенство. Още по-голяма разлика между това, което показваше отбора в контролите зимата, всъщност това още е зима, и в официалната среща, тази първа официална среща, съвсем друго лице, агресия, така, атакува стил през цялата, така, през всички възможности, целият фронт на атаката, много силно включване на резервите, много настроение, много така, динамика в целия матч. И като че ли отбора загатва, че има потенциал за нещо повече от това, което показваше в предните години. Все още е много рано да говорим за шампионска титла, това, което всички червени сърца желаят, но един силен старт за Саша Илич, за когото могат да се кажат също доста суперлативи. Чест прави на ръководството, че за първи път не се подведе и по доста емоции и задържа сърбинати през есента. Преди така имаше един тежък момент, загуба от Левски, от Лудогорец, така срив емоционален и психически. След това тръгна добрата серия, беше нелогично да го заменят, разбира се, след първо място през есения полусезон. И сега той оправдава очакванията. Пак искам да кажа оговорката, че има още много срещи, трудното те първо предстои, има мачове с Лудогорец, с Левски, с ЦСКА 1948, които ще покажат в правилна посока ли наистина ходи, върви армейския отбор. Или това е било само един импулс в началото. Лично според мен не е така, защото се вижда така едно изграждане на състава, израстване на всеки един футболист, мога да подчертая, и израстване в тактически игрови план. След такава победа, значи да търсим черни краски, ще бъде прекалено. Смятам, че на моменти така имаше лека несигурност в защита, но съвсем лека. Но след 4 дни на негостоприемния стадион в Стара Загора и също Берое, отбор воден от един много уважаван от мен и от доста, бих казал, от всеки нормален футболен човек, специалист като Николай Киро Белия. Това е една победа за авторитет и разбира се не на последно място с 3 точки като гости, които запазват лидерската позиция в времето класиране, което дава допълнителен импулс и самочувствие. Но първи срещи от тази година, официални старт на първенството, според мен ни очаква така една интересна пролет. Вчера с Васил говорихме за терените, като че днес нямаше този проблем, макар че на стадиона беше доста студено. Но самият терен не беше замръзнал. Не беше замръзнал и беше в добро състояние. Наистина, двата отбора играха футбол. Двата отбора играха футбол. Това са съвсем други предпоставки за наистина за футбол. Ние както вчера кръстихме част от заглавието на предаването футбол на лето. Ами така, играеше се, токът се подаваше, както нормално се реагираше. И това се видя по скоростта и по начин на обработка. Самите футболисти по съвсем друг начин стояха на терена и на двата отбора. Какво може да кажем за Берое? Отбор, който определено е с лимитирани възможности, не само финансови и игрови, то е ясно, то се вижда.
Но добре подреден, добре мотивиран, смятам, че този отбор има абсолютно място в А-група. И един симпатичен футбол, Стара Загора е футболен град и пожелавам израстване на този отбор и на неговия тренер. Това, което мога да кажа за тази среща, пак повтарям, интересното в първенството тепърва предстои. Може би имаше едно-две спорни съдийски решения. По-добре да бъдат коментирани, когато имаме възможност да, на видео да ги гледаме и детайлно да ги следим и да ги проследяваме. Може би скоро и това ще стане. Чиста доспема ще заберва, само че с оглед играта на двата отбора и да я беше дал. То така или иначе пак стана 0 на 1, дали щеш да е от Дуспа, дали щеш да е 100 гол на Симеон Мечев. Но така или иначе, айде да го отбележим, поне според мен имаше кристална Дуспа за Берой, не отсъдена. Говори за първата част, само да, сега. Да, първото по време. С Триболе. Да. Ами имаше взаимодействие, това е факт. Избута си го с ръката, то не беше рамо в рамо или нищо, избута си го. Пак кам, при тая разлика в играта, в класите на двата отбора, при това, което предложиха особено през второто по време, и става Дуспа и без нея си, но пък като има да си я свири. Пак влизаме така в съдийския фактор, може би трябва да посветим един брой само за съдиите. Е, кам, че да, при такъв матч, при така разлика е безсмислено някоя се оправдава с съдиите. Или да... Не, както беше безсмислено се извади червен картон и Християн Петров в 90 плюс 4. Това ти си го коментирай. И какво да го коментирам? Абсолютно безсмислена намеса в последните секунди буквално на матча. Всичко решено, 4 на 1, но понякога емоциите подвеждат. И той ще липсва следващия, зависи колко ще бъде наказан. Определено един млад футболист с голямо израстване през този сезон, което също е при така заслуга голяма част на Саша Илич. И лично аз съм оптимист за пролета и за първенството и за ЦСКА, но оставям скобите, че има много важни мачове, има и плейофи, така че да се насладим на нашето първенство. Това е наслада. Какво може друго да направим? Да го гледаме в чапа, да се наслаждаваме. Не отписвам Левски, въпреки вчерашната загуба. Е, за кой не ги отписваш? Ами, за каквото и да е било. Айде, за титлата е вече голяма химера, ама за Лига Европа и за така някои интересни срещи съм сигурен, че Левски ще бъде така на необходимото равнище. Е, Левски дори вчера не беше надигран. Ясно. По пореден матч, в който не печели, но не е надигран. Така или иначе в един момент ще започне да печели. Та, вчера си имахме епизод за Левски, аз който имах да казвам, казвам. Не, защото съперниците ще бъдат в следващите, ще бъдат Лудогорец, Левски, ЦСКА 1948. Има и други отбори, няколко, които имат не лоши аргументи, примерно като Черноморе и Славия. И защо не и Ботев Пловдив, които обаче пък продадаха така важни единици. Да видим.